била номер едно. И е. Даниел Тяков, сайтъл на Равдайл. Е, механици и гости, здравейте и вие истински фенове на мотоциклетния спорт. Добре дошли на мотополигон Порой, град Поморие. Найсе. В днешното... Отново, добре дошли на мотополигон Порой. Ударя на мета и на... Безпроблемно каране. Добре. Айде, добре. Тоест, нищо, че първи... Да бъде глупости, бе! Браво!